Не е нормално човек да има дори един единствен кредит. Аз това го обяснявам. И то е срамно. Позор! Изключително позорно е да признаеш при близки, познати или на шефове, че имаш кредит. Казват, ти не можеш да се справиш с собствените си финанси и затова трябва да взимаш кредити. Що за човек си ти? Не можеш да спестяваш, не можеш да си позволиш един телефон, трябва да вземеш телефон на кредит, така нататък. Така че едно време имаше морална стигма да имаш кредит и хората избягваха кредитите и обикновено не вземаха кредити или ако вземаха кредити, то криеха от близки приятели, познати и роднини, тъй като всичките ще охулят. А сега в условията на балона хората имат по 2, 3, 4, а някои имат по 5, 6 и повече кредити. Нещо, което е абсолютно безумие. Просто говорим за това